Къде това ги измислихте тия песни в България ли ги са творили? Не, тук. Песен с Лади Дари. Той обица банани. Само нищо не казахте за баба и за дядо само. Hey, kiss my grandma. She likes my cookies. My what? My cookies. She likes Sudoku. Very rude. She likes Sudoku. Oh, да, Sudoku. Другата песен. Kiss my grandpa. Не. Ная. Влади Дади. Влади Дади Ади. И той пича Мани. Не, Добре, разкажете тогава нещо. Стига с тия песни. Нещо забавно кажете. Нещо забавно разкажете, кажете нещо. Виц някой. Виц. Еми, смешка някоя. Виц. Let me think. I am thinking. Да правим само не с теб. Да почвам да правим не с теб. Виц, Алекс, виц. Алекс, тя се представи на камерата, защото ще спра ти кой си, на колко си години, откъде идваш, какво... Аз ще дам интервю. Как се казвате? Алекс. Може и на ти да му Не, първото име. Как сте чакай, имената, аз обясни? двамата. Първо на тебе, добре. Детето с големия апетит, как се казвате? Добър вечер. Снимаме. Добър вечер. Това са Не, първо кажеш на живо откъде? Това са хюстънските новини. На живо от Крикстон. Каса Иван. От Крикстон. Каса Аз Мир. съм Борис Иванов и тук сме с момчето, което много обича да яде. На 6 години е високо колкото на 11 годишно дете. Ето сега ще даде интервю. Нека да го представим, да се представи. Сега, на колко сте години? На 6 и половина. Какво? Ти ще стана на 7 при 2 дни. О, на 7! Добре. И... Добре. На кога ви е рождения ден? Няколко ден. Днес кой сме? Къде да знам? Добре, майка ви и баща ви как се казват? Мами и тати. Мами и тати! Добре, Имената. Да кажа имената. искаме имената. Да си имаме. Да. Добре, Гледайте в камерата. да, погледнете Зрителите. камерата и... Добре, кажете ми, вие какво искате да станете като пораснете? Не знам. Добре. Не мечтаеш за нещо? Не. Най-голямата ви мечта коя е? Да се кача на гърба на дартите да ме вози. Добре, кой е Дарт? Попитал ли се? Кучето ви на колко е години? На 3. На 3? Да. На 3 кучешки години? Да. Добре и... А на колко се равнява човешки години? Не знаеш. На кой ли ми? Някога да сте яхвали дарт? Да сте пробвали да ви возят? Да. И... Той ми се муска и така изглежда. Той кляка. Извинете, аз от някъде съм чувала, вие сте имали друг хит, когато сте лапали на кучето опашката, имало ли такъв случай? Не, все пак аз го лапах него. Да, това имах предвид, вие сте го лапали опашката. Да, в България. Да, не е бил в България. Не, болничо стари куче, където умря. Там е умрял? Ама мисля, че аз се взимам. Тук в болничо умря. Къде да е живо, нали? Ами това следи в България. В България. Добре. То ме болничо да ме лапе мен, аз го лапах него. Добре. Вие сестра или брат имате ли? Брат. Братче. На колко години? На 3 май. На 2. На 2. Как се казва? Влади. Владимир или Владислав? Или как? Владимир. Добре. Така се ми казвам.
Нали няма неговото гръбче да ви мечата се качвате и да ви вози? Само да, ще бъде мечтата. Да. Вие тренирате ли спорт? Да. Кой спорт? Преди тренирах тенис, а сега... преди тренирах футбол, сега тенис. И вие какъв искате да станете, като пораснете? Не знам. Солист, може би, защото интервюто ви е... интервюто е защото много ядете. Нали така? Ти мислиш, че ядеш? Кое ви е любимото ястие? Близки хапки, картофки, кетчуп. Какво обичате да пиете? Айсти. Окей, сега за камерата спираме това интервю.